АЕЦ Козлодуй нови мощности ще преговаря с южнокорейската фирма Hyundai за изграждането на 7 и 8 блок. Това решиха днес депутатите, като възложиха срок това да се случи до 15 април тази година. Припомниме, че интерес за строежа на двата блока имаше от 5 фирми, като комисията, която преглежда документите, установила, че само южнокорейската Hyundai покрива всички изисквания. Затова от ГЕРБ и ДПС я предложиха. За да има конкуренция обаче от Продължаваме промяната, Демократична България поискаха да се включи още една в разговорите – американската Bechtel, която не беше одобрена при разглеждането, тъй като участвала с дъщерно дружество. Проекторешението на ППДБ бе отхвърлено, както бе отхвърлено и предложението на Стоян Таслаков да се провеждат преговори и с две китайски компании, заявили интерес към проекта. В пленарна зала беше внесена точка, всъщност два проекта на решение. Единият проект на решение е внесен от ГЕРБ и ДПС, който касае инженеринга на АЕЦ Козлодуй, която процедура е свършила съвсем наскоро и от краткият лист с пет фирми е избрана една фирма, която според критериите, които до ден днешен не знаем кой е определял, всъщност е единствената отговаряща на тези критерии. Вторият проект на решение, който се внесе, е към краткия лист от единствения избран изпълнител да бъде добавена още една от отпадналите фирми, която не отговаря на критериите. В тази връзка искаме да припомним, че вчера за няколко гласа това не беше прието, защото имаше изискване от редица народни представители, включително от нас от Възраждане, да се запознаем с подробната документация и да коментираме начина, по който са избирани тези изпълнители. Поискахме в зала да присъстват лицата, които са участници в управляващият комитет, които са взимали тези решения. Като едно от тези лица е енергиен експерт към Министерство на енергетиката и брат на депутата Христо Иванов, Антон Иванов. Ние смятаме, че и в двата проекта на решение има огромни нередности, свързани с интересите на конкретни български политици. Ние смятаме, че няма как ядрени мощности, изграждане на мощности да бъдат решавани за 24 часа с абсолютно огромни видими нередности в документацията. Смятаме, че трябваше да имат благоразумието в момента управляващите да не внасят тези точки, докато не се изяснят всички факти и обстоятелства.